Здрасти, здрасти! Това е твоето инструментче. Ето тук ти е серийния номер. Може да си го видиш като го получиш. Общите неща ги знаеш. Започваме с... това ти е втората генерация на Volkswagen. Започваме с зануляването на пиновете. Значи, първо затваряш тук гейта и отсам имаш 4 отвора, от другата страна също 4 отвора. Ето, зануляваме ги всичките 8. И след като ги занулим, виждаш ли тук пинчетата как се показват? Трябва да ги набутаме обратно. Ето така, за да дойдат на една линия, да може инструмента да влезе леко и спокойно в включалката. Ето така. 8-те не трябва да забравяме нито един. Така, след това затваряме гейта и ето така хубаво го държим от двете страни, за да не излезе, и го вкарваме в патрона. Така, ето тук нищо не изкача. Подсещам те, ако е ето така, ако изкача тук гейта като го натиснеш отзад, значи не е правилно вкаран. Трябва да го обърнем и да сме сигурни, че е влезнал до края, че всичко е окей. Сега в момента отваряме гейта и с това нещо инструмента вече е в работно положение. За Volkswagen трябва средно до силно напрежение да се дава. Колкото по-силно напрежение обикновено даваш, толкова по-бързо отваряш патрона. Така че почвам първо с средно напрежение, после ще мина към по-силно. Ето тук, при Volkswagen, както си спомняш, трябва да го въртим малко по малко, малко по малко, а не цялото колело до края да го въртим. Като дадем напрежение, ето тук усещаме един луфт първоначално. Това тук е свободния ход на колелото. И ето тук, при различните патрони, свободният ход е различен. Тук, примерно, ти стига някъде до тази чертичка. И от тук напомпваме 2-3 мм и връщаме обратно. Отпускаме напрежението сега на другата страна. Ето го свободния ход. От тук до където, като усетим, че почва съпротивлението, 2-3 мм напомпваме, връщаме обратно. Пак наляво. 2-3 мм, връщаме. И ето това нещо, тия 4 стъпки. 1, 2, 3, 4. Тия 4 стъпки са си като другите инструменти, само че тук по-сложното е, че го правиме стъпка по стъпка, а не го въртим до край. Кое е най-интересното тук? Че всеки път свободният ни ход, ето виж колко вече е свободният ход. И вече като стигнем до тук, от тук правим 2-3 мм. И си превземаме още малко. Редуваш ги. Само че ако го правя с такова напрежение, много бавно ще го отворя патрона. Затова ще го направя с малко по-силно напрежение, за да не е клипчето в 15 минути. Ето, ако някой път, и всеки път стъпката е по-голяма, малко по-голяма от предния път. Значи тук не трябва да се бърза, защото ако направиш, ето, готово, отворихме го. Ако направиш стъпката прекалено голяма, да се полакомиш малко, няма да можеш да отвориш патрона. И сега, след като сме го завъртели, ето, патрона е завъртян, и правим това упражнение, навиваме до край наляво, връщаме една идейка и така хубаво го разклащаме, за да се отпечатат пластинките вътре,
върху пиновете на инструмента. Ето така. Затваряме гейта. Връщаме го това обратно. Той лекичко си излиза. Тук, за да прочетем кода, първото нещо е, трябва да отвориме гейта. Отваряме гейта. Е, така ще ти показвам с буцкача, за да се види по-добре. Тук имаш една, две, три линии и е тук ти е четвъртата. Четвъртата ти линия. Ако някоя пинче е паднало най-додолу, това ти е четворка. Ето това примерно ти е на нивото на третата линия. Ето това тук е на нивото на първата. Това е единичка. И това е двойка. Обръщаме от другата страна. Ето ги. Тук имаш единичка. Единичка. Тук това е отишло най-долу. Това ти е четворка. И това тук е двойка. Ето така можеш да си четеш кода на ключалката. Ето. Твоето инструментче утре заминава при тебе.